Здравейте, приятели! Малко ми е странно да снимам отново тук, но си снимам обратно вкъщи в България и като се прибрах, ме очакваха доста пиар пратки, затова ви отправих запитване в Instagram дали бихте искали да видите такова видео и над 90% отговориха положително, което мен изключително много ме изненада. Така ще се надникнем над всички неща, които са зад мен и под мен има някакви работи. Почвам по брандове, като първия, който искам да ви покажа е Urban Decay. От Urban Decay имам две изключително интересни неща, които вече пробвах. Ето ги двата продукта на Urban Decay. Това е малкият вариант на Naked Heat и глос, който е от... внимателно, без толкова вълнение, който е от серията Hi-Fi Shine Ultra Cushion Lip Gloss. Ще започна с него, защото знаете, че гланцовете са нещо, което повече обичам да нося през лятото. И в момента пък навлиза този тренд с металическите устни, все повече и повече. И на мен много ми харесва първо цветът. Второ, усещането, което ми дава е изключително познато, защото има мента в съдържанието си, мисля. Както гланцовете на Pixi имат такова ухание и усещане на устните, просто така леко щипка тази мента и ви кара да усещате устните си, сякаш се носи на помпват. А сега към палитрата и с нея искам да ви покажа и големия вариант на Naked Heat. Още когато получих тази палитра, коментирах, че това е първата ми на Urban Decay, не защото не харесвам бранда и сенките му, а просто защото сега не бях впечатлена от техните палитри Heat. Naked. Ето виждате ли, харесва ми Heat и просто това ми е останало като име. Но първо ще ви отворя тази палитра да я видите, ето така как изглежда. Аз все още съм изключително голям фен на ето тези цветове, първите 4. И също така ползвам доста често ето този тук, предпоследният, матов. И ето тази палитра малката. Няма подбор от цветове, които са същите като имена от голямата, но има доста близки до първите три, които ще намерите в големия вариант. И също така има този червеникаво тъмен кафяв цвят, който пак ви казах, че ми харесва. Така че определено, когато видях, че ще пускат тази палитра и пуснах рекламните снимки, си казах, вау, това е палитра, която много би ми харесала. Но като цяло, вече няколко пъти я ползвах, очертава се като един много голям мой фаворит. И ми се струва, че леко ще изоставя голямата поради това, че имам малката и ще мога да пътувам повече с нея. Следващия пакет, който реших да ви покажа, ето този огромен от Garnier и е Botanic Therapy. Ето така изглежда кутията. И отварям вътре и виждам, че е поместена новата серия Botanic Therapy. Самите продукти се водят за коса, която е предразположена към косопад. Моята влиза към тази категория и ще ми е много интересно да ги пробвам наистина, като искам само да видя, имам шампуана, маската и това тук е, даже пише антифриз продукти, каквито аз много обичам. Обаче ми се струва, че това е продукт, който е за след измиване. Да, това е точно такъв продукт, може би първият, който ще пробвам от всичките, които са поместени в кутията, тъй като в момента все още имам активно използващи балсам и шампуан, от които съм доволна. Като сме подхванали кутиите, ето още една, тази от Pixi. Това тук е корицата Glow Get Them Gorgeous XL Petra. И тук може да откриете много продукти, част от които аз вече пробвах. Първо ще започна с техните Liquid Fairy Lights. Тъмни сенки за очи. Винаги съм си падала по кремообразните сенки, които са във формата на бурканче. Никога не съм си купувала такива, които са с апликатор. И вече пробвах два от цветовете, които имат те. Първият, който пробвах е Rose Gold и другият, който пробвах е Bare Brilliance. Мога да кажа, че повече харесвам Bare Brilliance, сравнено между двата, защото Rose Gold сякаш не е чак толкова плътен, докато този цвят Bare Brilliance е по-плътен, в момента го нося. Имам една забележка към тези сенки и това е, че когато ги носите, колкото повече време минава, толкова повече бляскът, който съдържат, пада върху лицето ви. Не знам дали се вижда в момента на камерата, но в момента ми спада голямо количество ето тук. Като аз като ги нанасям, нанасям върху вече нанесени сенки отдолу, които са прахообразни. Има и под тях база за сенки.
Изчаквам да изсъхна внимателно и след това леко приливам края отгоре, като тогава пак пада известно количество, но долу-горе се опитвам да го премахна. И след това, с течение на деня или времето, което нося този продукт, виждам, че продължава да пада глитърът, който съдържа, което на мен не ми харесва. Но си представям, че тези сенки биха били супер ефектни за зимата особено. А друго нещо, което и хрустта много ме впечатли и съм влюбена и нося днес, което не знам дали виждате хайлайтера, който нося днес. Като този, който аз отворих и използвам най-много е Delicate Dew, цветът 206, другият, който имаме 002. Боже, колко трудно се отварят. Сега като се заглеждам, не знам защо съм отворила Delicate Dew, който изглежда повече за тъмна кожа, но този цвят тук ми розовееше изключително много в тази половина и просто някакво пение да го пробвам. Супер финно смляни хайлайтери са това. Като цяло Pixi абсолютно никога не са ме изненадвали негативно от към хайлайтери за лице. Това си мислих онзи ден, когато го пробвах. И в момента това е новият ми любим хайлайтер, наистина аз просто няма да спра да го нося това лято, много ми харесва. Сега е ред на NYX, като тук също имам продукти, които съм пробвала, нямам търпение да ви споделя мнение. Днес се гримирах преди да сложа течните сенки с ето тази палитра, която е Away We Glow. Всъщност, това явно е някаква серия, защото другия продукт, който имам и е течен хайлайтер, е отново Away We Glow. Само че това е Liquid Booster, това си е палитрата, която искам да видя наистина кой цвят е. Hooked on Glow. И отварям я, защото просто няма как да не забележите колко красиви са цветовете. Отново попадат в гамата цветове, които аз ползвам по принцип постоянно през годината, като матовите определено попълват моят, така да се каже, начин на гримиране. Такива цветове използвам. Аз даже лятото много често използвам ето такива розовещи. Имаха и такива сенки на Sigma, които наскоро изхвърлих, защото са просто прекалено стари. А сега виждам, че мога да си подновя този прасковен цвят. И много искам да пробвам ето това зелено, защото вече пробвах златното и ето този цвят леко розовият. Матовите са страхотни, между другото да отбележа тук. Не се разпрашват много, много добра пигментация вади палитрата, не е прекалено тежка от към пигмент, т.е. особено за хора, които те първа започват да се гримират, е много добра. Много искам да пробвам ето този цвят зеления, защото другите блестящите ми се сториха като нещо не чак толкова вадещо и набиващо се на очи като ефект. Представям си ги по-металически и по-блестящи, но са нещо средно, така че палитрата е доста добре, според мен би се вписала и в един ежедневен грим. Както казах, получих и ето тези капки. Никога не съм си поръчвала или купувала продукт, който е такъв с пипетка. Видях много марки, които варят този тип хайлайтери течни. Нямам търпение да пробвам този, защото има леко розовещ оттенък и според мен би се слял идеално с кожата ми. Пробвах го на ръката си, ето тук не знам дали се вижда ефекта. Много хубаво сияние предава, така че ще го пробвам под фондютен, как ще изглежда и върху и общо взето ако го смеся с матов фондютен, как би го накарал да изглежда по-озаряващо. Продукти за устни имам да пробвам доста от тях, като вече един отворих. Този, който отворих е цветът Spirit и е Shimmer... Много странно име, няма да се опитам дори да го произнасям от серията Lingerie, от което знам, че има много добри матови червила. И това определено отново е продукт, който трябва да нанесете върху основно червило. Може и да се ползва самостоятелно. Доста приятно мирише, такова сладко на ванилия. И на мен ми хареса като цвят, защото е по-розовичък, аз много обичам такъв тип цветове. Ще му дам още няколко пъти шанс, поради да ви кажа какво мисля, защото за момента просто го бях пробвала като цвят да види как стои на устните ми, тъй като останалите три не са цветове, които аз ползвам. И го заявявам твърдо, защото съм пробвала много цветове червила и съм експериментирала достатъчно, за да си знам вкуса и какво бих пробвала. Така че тези ще ги оставя, може би, за някой giveaway, който ще направя. Пак кутийка, този път от Maybelline. Тази тук съдържа, а вече знам какво е съдържанието и хем знам, хем в момента се изненадвам, защото бях забравила, че вътре има една от любимите ми спирали, която е Big Shot. Много добра спирала. Горещо препоръчвам. Просто супер-супер добра спирала е това и това вариант
Daring Black, т.е. ще трябва да е по-черна ли, не знам. Много добра спирала е това. Рекламираме като успешно на моите мигли. И ще си я запазя, когато ми свършат другите спирали, които съм отворила. И ще съм сигурна, че в бъдеще, че съм подсигурена с хубав ефект на миглите, защото наистина тази спирала е много добра. Но продуктът, който съдържа тази кутия, и вече гледах две видеа, едното беше на Антоне, другото беше на Ивана. Това е техният Tattoo Brow Eye Easy Peeling Off Tint. Това са тези тинтове, нека така ги наречем, но продуктът е под течна консистенция и имам трите цвята, ето така изглежда. Нанасите го на вежите си, изчаквате определено време и след това виждате как е отсветил за по-дълго време вашите вежди, което би било много идеална концепция за хора, които имат тънки вежди, не особено плътни. Моите не са такива, затова правя едно запитване към вас. Искате ли да пробвам този продукт на видео и да ви споделя какво мисля за него? Защото не мисля, че съм човекът, който е най-добрият за тестване. Батерията падна, но продължавам с моята питанка, дали бихте искали да видите как тествам тези продукти. Даже сега ми хрумна една много по-добра идея. Мога да ги тествам в Instagram TV. Изглежда доста добро място за така кратки ревюта, но общо взето, да, искате ли да видите мнението ми с тези тинтове, защото са интересен продукт, но както казах, не мисля, че съм правилното тестово лице, т.е. няма съм толкова обективна, но ще съм обективна за хората от вас, които имат плътни вежди. Синята турбичка, която седи зад мен, е с Magic Shampoo, шампуа на L'Oreal. И тук имам, мисля, че всичките видове, които предлагате. Бях ги заглеждала в магазина тези шампуани и се чудих дали да ги опитам. Докато знаете, че имам доста изявени фаворити относно сухите шампуани. Не експериментирам много в тази категория, но ще ги ползвам с огромно удоволствие. Едният е Tropical Splash, искам да усетя аромата му. Доста силен. Доста силен аромат. Другият е Sweet Fusion. Този е по-флорален. И Fresh Crush. Fresh Crush ми изглежда най-така обещаващ, да видим. Да, харесва ми аромата. Напомня ми на душ гел, който съм използвала в този аромат. Но те ще бъдат пробвани и ще ви кажа какво мисля за тях и дали има разлика в самите аромати. Аз съм човек, който ползва сух шампуан постоянно, така че не ни е скоро. Бекграундът тук се разчисти, но искам да покажа... Не, нека първо да отворя това. Защото тук имаме и предизвикателство в тази кутия. Ето го това куфърче, което е от Nivea. И отгоре е изписано Makeup Expert. И така, отварям. Вътре поместена е тази тяхна нова серия с мицеларна вода. Ето тук има голямата мицеларна вода, малката, която ще е идеална за пътуване. Само да огледам нещо 125 мл. Тази се радвам, че е толкова малка, защото ще мога да я взема с мен. И вътре има и техните кърпички напоени с мицеларната вода. Така че цяло вътре има мицеларната им вода, плюс предизвикателство, което е под формата на скреч карти. Аз вече видях част от предизвикателствата от други момичета, които са получили тази PR пратка. В ето тази труба, която е на Victor and Rolf, всъщност имам много неща на Биотерм. Но Биотерм в момента е използвам като бяла козметика за лицето си и супер доволна съм от зелената им серия, която е Aqua Source. И тук имам ето тази емулсия, която се слага преди хидратиращият крем. Казва се Aura Concentrate Intense Regenerating Serum Moisture and Glow. Т.е. това е серум, не е точно емулсия, както си мислех. И ще го ползвам със сигурност доста активно, защото варианта, който имам на гел крема е за мазна кожа и понякога, когато пътувам, имам нужда от нещо по-богато за лицето. Тук имам и Aqua Source Milky Lotion. Ето този лосион, който не съм много сигурна. Пише, че е за сензитивна кожа, каквато е и моята като цяло. Така че отново продукт, който мисля, че ще ми пасне идеално и нямам търпение да пробвам. Преди време си мислих, че продуктите на Биотерм въобще нямат продукти, които са за по-млада кожа. Но вече осъзнавам, че не е така със сигурност. Другите два продукта, които получих, са Bath Therapy Delight Blend. Това е Body Butter за тяло, който
уха е по същия начин, както уха е и Bad Therapy, Delight Blend, скрабът им за тяло. И мога да ви кажа, че самият им Body Butter е супер икономичен, но като цяло двата продукта на мен ми личат на спа, доста свежо, не толкова флорално или плодово, както повечето неща, които си купувам за тяло. Харесва ми ексфолианта за тяло, но сякаш съм по-влюбена в продукта, който е под формата на хидратиращ лосион, по-гъст. Това бяха всички неща, които ви които получих напоследък. Надявам се видеото да ви е харесало. Също така в коментарите ще се радвам на мнение за част от нещата, които ви показах, ако сте ги пробвали, ако искате да ги видите специално отделно в видео или пък искате те да получат ексклузивно реми в блога. Оставете ми вашето мнение, то е много важно за мен. Също така ще се радвам да ме подкрепите, като харесате видеото и ако това е първото видео, което гледате в моя канал, може да се абонирате и да следите всяко следващо. Ще се видим с вас много скоро в следващото видео. Чао!